Традиционно Йорданов ден в пещера започна с шествие, водено от всички пещерски свещеници. Слънчевото януарско време изкара стотици жители на родопския град, които се събраха около езерото в централния парк на града. Там за поредна година се състоя богоявленския ритуал по хвърлянето на кръста. Велик си Господи, чудни са Твоите дела и нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Тази година петима бяха смелчаците, които се престрашиха да скочат в студената вода и да извадят кръста. Честко е, яви се поклонение, родите е, за първа година от ледените води на езерото кръста извади 14-годишният Калин Цветков от пещера. За първи път ли участваш? Да. Радваш ли си, че хвана кръст? Да. Какво си пожелаваш? Много здраве и късмет. А на другите какво пожелаваш? Същото. Или участвал отново? Да. Късметлията получи поздрав от кмета на община Пещера. Той отправи своите пожелания и към всички жители на общината. Да благодаря на всички вас, че отново сме тук заедно с цялата пещерска общественост, че направихме един ритуал, който ни е завещан от годините и с така Божията помощ, с неговата помощ да продължи така града, да се развива напред, да работим ръка за ръка за неговото просъществуване. Бъдете здрави всички вие, които всеки ден се молите, знам, за нас, за нашето здраве и за бъдещето на нашия град и, разбира се, за нашата общественост. Честит празник на всички! Кметът на пещера получи пожелания от свещениците за здраве и благоденствие. В вашия ден, когато чествате и вашето тизвоименитство, когато имате имен ден, да благодарим на Бога и да ви пожелаем така дръзновение, благоденствие, мир, здраве, спасение, да водите мъдро така нашата община и съответно подкрепение от тези млади хора, да имаме опора в тях и да можем да се радваме и веселим в Господа за много, за благи, за мирни години. Живи и здрави бъдете! По повод празника архиерейския наместник в съслужение с свещениците на пещера отслужиха водосвет за здраве и благоденствие в сградата на общинска администрация.